Янис Варуфакис не беше добре прият от останалите финансови министри на страните от еврозоната. Някои директно го посочиха като една от причините за провала на преговорите до сега. Напускането му би трябвало да създаде по-добра атмосфера на предстоящите разговори. И при оттеглянето си Варуфакис не изневари на стила си. Той обяви, че омразата на кредиторите го кара да се гордее. Току-що научих за оставката и още не съм говорил с Янис. Според мен той се опитва да облегчи работата на министър-председателя и да помогне за рестартирането на преговорите. Янис свърши страхотна работа и мисля, че единствената му цел е да помогне.